Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Мой гост е колегата журналист Кузман Илиев. Той беше с мен и докато правехме така разговора върху заглавие от световната преса. Сега обаче ще говорим за това къде да търсим опорите на новото силно поколение в журналистиката. Един въпрос, който съдържа в себе си и още един, има ли е въобще, къде е журналистиката? Та да търсим и опори, па отгоре на това е силна. И надявам се да има. Надявам се с хора като вас, с хора като нас от по-малото поколение, които се стараеме да натрупаме и тези знания, този честен подход към журналистиката понякога, дори в анализите си, сигурно и вие бъркате, но позицията е ясна, аргументирана, логична. Това е нещо, което според мен не се развива добре, дали в университет, дали там, където се подготвят журналистите, защото не винаги те завърши журналистика. Трябва да се научат да работят с информация, защото тя е много, тя ни залива, действително. Това е залога пред нас, младите журналисти. Информацията е от всякъде. Как да отсееш най-важното, как да извадиш есенцията, да изградиш от една страна позиция, от друга страна да останеш честен към хората, които ги информираш с фактите, защото ни заливат факти от всякъде, понякога лъжливи. Това е така, това е една нетипична досега вълна, която ни залива и която вече изгражда собствена конструкция, фалшивите новини, като ниво на пропаганда от съвсем друг порядък. Тук наистина трябва да има образовани журналисти. Много. И е много натоварващо психически. Трябва си добра кондиция. Действително да следиш и в същото време да не се задръстваш с информация. Говоря по-скоро от камбанарията моята. Това, което точно аз правя. Като анализатор в предаването си, в което принципно винаги съм водил политематични, економика, политика, т.е. всичко. Да, да. Скоро предстои ваше предаване. Това е нещо, което също да отбележим тук в ефира на телевизия Европа. То ще бъде следобедно. Вие с колежката не да ще говорите в неделя, предполагам, ако сте се договорили за, или в събота. Да доизчистим, но може би неделя ще гостуваме на неда. Така че там вече по-подробно и за предаването ви да оставим на зрителите възможността и да доразширят погледа си, но защо според вас до сега не се изгражда такъв тип култура професионално от журналистите? Отиват във факултета, аз съм завършил, разбира се, за голям късмет нещо съвсем различно, защото ако бях минал през този специално факултет, който продуцира такъв продукт, сигурно щях да бъда или само четец на новини, без да мога да формулирам изречение по-доказуемо пряко допълнение, каквито случаи има, или един Господ знае, но това са едропланови продукти. Те не са мултифункционални, каквито трябва да бъдат. Ами, защото е много трудно се създадат такива кадри. Защото, както казахме, информацията, която е много, ти за да интерпретираш, ти трябва да имаш сериозен масив от познания. Едно, теоретични, концептуални към нещата, какво е правилно, какво е грешно, и друго е тези исторически референции, които ги правите, господин Коритаров. Нали, ви със сигурност осъзнавате на вас какво ви костват. Колко четене, колко подготовка, нещо, което ви имате потребно, за да излезете пред камера. Прави ми впечатление, че не малко колеги си позволяват да излязат в ефир, дори да водят предаване, без дори да са прочели една статия по темата, за която ще говорят. Някой. Има и много изключения, хора, които се подготвят. Но то е етика, както нашите оператори тук се готвят. Не са много изключенията. Понятието изключение означава малко. Изключението е малко спрямо цялото. Цялото са нефелни. От пиедестала на вашия опит може да го кажете. Аз нямам право. Не, наистина. Не съм паметника факт на Ким Ир Сен. Аз го мен казвам като наистина нещо драматично. Дайте да си говорим откровен. Откровен. Да. Аз така го чувствам, така го казвам, защото действително не са много хората, които във времето са показали постоянството и вие може да кажете през призмата на годините да направите така констатация. Факт е, че за съжаление, айде така да го кажем, една голяма част от хората подхождат точно. Да изчетеме новината, тя я има.
няма го това отношение. Тези, които го имат, тези, които са консистентни, последователни, четат, информират се, гледат във времето да изградат тази структура и архитектура на познанията си, по ресора, който отговарят, въобще по нещата, които отразяват и които коментират, те са добри, те се открояват. Има такива. Ма то във всяка дейност е така. И в футбола, за който казахте, по-добрите футболисти се отразяват, повечето се отличават. Повечето хора гледат така да скатаят. Журналистиката не прави изключение. Тук обаче има още един ключов елемент, може би в така комплекса от причини. Ако в първите години началото на политическия преход на журналистиката се възлагаше страшно голямо очакване, че ще бъде своеобразен авангард за просвещаване, за налагане на определени промени, изобщо за демократизация, сега като че ли има нещо като антистимул. Просветена журналистика не е нужна на една безпросветна политическа система. Ако човек иска да се занимава с диалектология и да изследва определени дори най-нечленоразделни говори в българския език, може да отиде да поседи в парламента. Масите, безпросветните, се управляват по-добре. И това не е само тук, то е навсякъде. Ние говорихме за Съединените американски щати, Русия, Китай, те империи. Те също имат интерес от това населението много-много да не... да няма този системен подход и анализ над процесите. Да може лесно да се фърли някаква информация и тя да се изконсумира политически, за съжаление. Каква трябва да бъде битката? То не е точно цензура, но е едно много особено с годините се наложи една умолително-назидателна или умолително-наказателна, умолително-заплашителна форма на подсказване, не дей да питаш определени въпроси, не притискай еди кого си. Как се противодейства на такъв хибриден натиск? За цензурата една вметка и ще отговоря според мен как се противодейства. Мисля, че до голяма степен понякога има и сериозна автоцензура, не у самите журналисти, дори у ръководството на телевизиите. Че политически, примерно, това може да има проблем от него. Аз познавам хора, които ходят и казват, тая новина няма да се пусне, защото може да се засегне правителството. Оная новина я редактира и така, че все едно и човек не познава. Просто все едно се е случило друго събитие. Това е страх. Страх е в такава една ситуация, защото това е реалният живот, това нещо може да се случи и се случва. За мен е добрият журналист, който има своята етика и отношение. Знае, че един път на земята и трябва да си изпълни нещата както трябва и в крайна сметка накрая да е честен пред себе си. Винаги има начин да зададеш този въпрос. Това е единственото. Иначе трябва да се откажеш от професията, ако действително си под такъв начин. И като го зададеш, въпреки всичко този въпрос, какво се случва? Нищо. Ама ако си мислиме, че... Имате преди какво се случва с човека, който... С човека, разбира се, с журналиста, защото не е нищо. Не, не, това е друго. Аз имах преди какво ще случва в обществото, ако го зададеш. А нищо, обществото, то въобще не му пука. То не знае, то дори няма представа какво се е случило в тая зона преди да се излезе в ефир. Какво се случва? Понякога му коства работното място. Случвало се. Все пак, въпреки всичко, за мен той има този избор, тази дилема. Той в изкуството е така, между другото. За масовата публика ли ще го направиш, или ще го направиш качествено. Понякога го има и се правят някакви избори в живота. За мен можеш да намериш някакъв среден вариант, който в един момент, разбира се, прекрачиш границата и да изпаднеш от системата, но в който да зададеш въпроса, въпреки всичко, така водейки разговор, че поставяйки го. На мен лично не ми се е случило да се замислям дали да задавам въпроси в някакъв конкретен случай, но все пак, то дори го има и като автоцензор, го има го като респект на младите журналисти. Казват си, политиката ми, то тя определя всичко, то това е проблема всъщност. Че ние сме толкова политизирани, че всичко гледа към държавата и в един момент, да, важно е какво се говори. И политиците, когато идват, те гледат да не сбъркат. Журналистите гледат да не сбъркат, хората гледат сеира и се получава един такъв омагьосан кръг, в който кой е брънката, която е виновна системата да дава късто съединение. А коя е брънката, която е виновна? За мен рибата се вмирисва от главата,
да не използваме, нали, някакво клише, но там, където някой злоупотреби с политическата сила, с репресивния апарат, с това, което притежава, и има прецедента във времето, и то това е във времето, това не е скъпри 10 години, а то когато се е случвало, когато е ставало видимо, когато се е достигало до обществеността, той е посял семената на тоя грех и на тоя страх от хората да казват каквото мислят. Ето сега, например, един парадокс. Това наистина е резултат точно обратен на очакванията. Една от големите мечти в началото на прехода, проистичаща от идеята за свобода на словото и плурализъм на медиите, беше в това, че когато има повече от една държавна телевизия, някога беше БНТ или Канал 1, после станаха Ефир 2 и така нататък. Нали? Когато станат повече, когато има частна собственост, много медии, тогава ще има наистина свобода на медиите, плурализъм и няма да има цензура, няма да има смисъл от цензура. Какво се оказа на практика? Плурализма в условия на пазарна икономика, когато медиите се финансират чрез реклами или когато собственика на медията има определен бизнес, който е обвързан на други нива с политици или с други бизнеси, за да качват рейтинг, трябва да канят рейтингови политици. Обаче рейтинговия политик, който вече се е здобил с много хитри, не толкова интелигентни, колкото селски хитреци в социологическия смисъл на думата, пиари, и те му казват, няма да ходиш при Хикс, защото той задава неудобни въпроси, ще те притиска, ще идеш при Игрек. Нали, там можеш да се договориш, или ще идеш, нали, ще, да не казвам, защото ще взема да кажа при кого, където ходят, нали, редовно всеки следобед, нали, няма да имаш никакъв проблем. Нали, и те ходят там. И тогава това създава отрицателен ефект, негативен резултат. Ти не можеш да задаваш смислени, силни и неудобни въпроси, защото няма на кого. Те не идват при тебе. Има тази дилема. Вие сам го казахте парадоксално, но се получава нещо като плурализъм на истината, събирайки парчетата и пъзарите от това как различните медии в рамките на този микс от различни интереси защитават интересите на конкретния си собственик или на бизнес или партия, и в един момент, хвърляйки, вадейки кирливите ризи на опонента, ние събираме цялата информация от всички, трябва да изчетеме цялата помия, която се излива, за да си направим някаква представа за реалната картинка. Защото едните ще украсат в бяло нещата на своя благодетел и ще атакуват другия, и то вероломно, което пак не е обективно, пак правиш компромис с обективността, другите ще го направят, и зрителя, аналитичния, който и читателя, който иска да събере информацията, ще прочете, ще извади кирилите ризи, ще ги види и ще каме, то така гнус. И ще се отврати. Като се отврати, следва още едно състояние. Ми, че то винаги е било така. То е едно и също. Апатия. Къде тогава да се напъвам? Апатия. Но все пак, за да останаме позитивни, аз мисля, че има светлини в тунел. Дори сега самия факт, че вие може да го казвате това и го казвате, може, не знам колко хора гледат в момента. Ами сигурно, да. Но имате лоялна публика от хора, които казват, този човек анализира, той ми дава информация, кани ми гост. Има хора, за които, ама то като погледнем и в живота, така една малка част от хората наистина искат да знаят какво се случва другите. И не ги обвинявам, искат да си живеят. И няма лошо, те пък са професионалисти в други неща. Смисъла на тази дейност е в просвещението и промяната. Така си мисля, може да съм някакъв наивник, обаче наистина това, което трябва да правим, не е да правим пропаганда, защото сега, ако си натрупал, както казваха на времето, влакови композиции от книги, не можеш да правиш пропаганда от името на хора, които са еднокнижни. Нали, не ти прилича? То това е мисията. Всъщност за това го правите вие, нали? Има едно усещане на удовлетворение. Това също и вие трябва да го правите. Ама не, той ми при мен. То аз се старая, в рамките на моите възможности, аз се старая да знам пред себе си, че съм опитал да го направя. Не знаеш какъв резултат. Но искам да кажа, че да, тази картина, която ние с вас рисуваме, не е най-така пъстрия и хубав цвят, но има и хубави цветове. Има хора, които се хващат за тази сламка и си казват, има истина, има светлина. Ето господин Коритаров каза за тези неща и наказа ги с истинското име. Звучат страшно, нали?
Ама ето, че може да се говори за това. Мен това ме прави щастлив и гледам се оптимистично към нещата. Няма да дойде перфектния свят. Няма да се... Защото казвате, нали, ще дойде пазара на медиите, липсата на цензура, хората са го очаквали, но той дори да дойде, то пак няма да... Какво ще стане? Няма да се... Пак ще има много различни мнения. Въпросът е да се върви в правилната посока. Посоката да е правилна. Крайната точка няма да... Много рисковано понятие е правилна посока, защото никой не е в състояние да каже коя е правилната посока. Имам предвид ясно да, да няма намеса в свободата на словото, видима и да се бориме за това. Това е посоката. Сега, ясно е, че ще я има, ясно е, че е имперфектно, но да знаем, че поне намалява, ако има нещо лошо. Това имам предвид под посока. Това е част от инструментариум за оказване на влияние, но всъщност основното и с това, което вие започнахте, това е страшно важно. Четене, подготовка, способност да изграждаш своя концептуална алтернатива, за да бъдеш реален коректив като медия. Именно. Ето това липсва. И сега, примерно, правиме всекидневни предавания. Нали, вие ще правите всекидневно и маса хора го правят. То така е организиран труда в журналистиката, че физически не ти остава време да се специализираш. Ако си водещ, нали, не говоря за такива супер, нали, някакви случаи. Второто, което е, ако си репортер, имаш ресор и се занимаваш с него. Ако се занимаваш с здравеопазване, а те питат нещо за отбрана, не разбираш. Може би тук и образователната система трябва да... Ние можем да кажем веднага оценката. Тя не е гъвкава, тя е проблемна, тя е инкубаторна, повече лошо, отколкото добро. Тя трябва да стане по-гъвкава в сферата на журналистиката. Трябва да се мисли в посока на това да се добият едни базови журналистически умения. Това е занаят, който обаче се учи на терен най-вече, да ме прощават колегите. И в същото време обаче... И в факултета журналистически, конкретни и различни учебни заведения да мислят в посока на специализация. Дали ще е икономика, дали ще е право, дали ще е международни отношения. Самите журналисти трябва да изкарат един курикулум много силен, базов по тази материя, така че те да излязат и да кажат: аз успях се специализирам, имам погледа журналистическия, но в нещо аз съм добър, нещо го следя, нещо като се случи, новината аз веднага интерпретирам. Мисля, че това е проблем. Получава се едно 4 години плюс още 2 загуба на време, монтират се там някакви неща по програми, които дори не съществуват, говорят се едни неща, които в реалния свят не се случват, вие ги казвате много по-правилно и по-честно какви са. Но за да са спокойни самите млади журналисти, те мислят, че трябва да имат фундамент. Когато имаш център и си стабилен, и знаеш, аз разбирам от това, си по-уверен в тая буря на информация, професионална, дори, както казвате, ще си много по-независим като журналист, ако знаеш, че ти си качество и си системен в нещо. Казват и довиждане, стиска си ръцете, но утре правиш свой сайт. И като направиш свой сайт... Примерно! Или отиваш друга медия и пак имаш някаква алтернатива. Ако си име, ако дори на английски, ако го направиш, ако знаеш един добър английски, пак може да се случи да си интересен за това какво случва в България. То... Да, ти ще бъдеш интересен, но няма да бъдеш в състояние да преживяваш от това. Защото смисъла на професионалната журналистика е и в това, че е професионална, т.е. ти чрез своя труд, култура, вложена интелектуална енергия, ти упражняваш професия, за да можеш да живееш. Ти като си интересен, просто си интересен и те гледат и ти се радват, нали, минавал съм през такива периоди, това е някакъв, какво да кажа, наистина тежка безсмислица. Защото те ти се радват, те те аплодират, когато те изхвърлят от някъде, но не са солидарни така, че да те защитат, защото не им пука на българите. Да. Може накрая, би и на другите не им пука. Накрая всичко се опира до вас. Може би това е от практиката за журналистите, младите, добър съвет да имат готовност да могат и други неща. И да се стремат да развиват други неща, защото действително това е по-скоро занаят, който ти дава морално удовлетворение, но трябва да си готов, че от гледна точка на финансова сигурност не е напълно обезпечено. Аз не бих дал такъв съвет обаче и ще кажа защо. Кажете, да. За да си честен и достатъчно отдаден на една професия, трябва да й посветиш всичко. О, да. Защото ако тръгнеш да... А то големия проблем на журналистиката днес е в предварително заложеното търсене на нещо друго. Почва в журналистиката, обаче си казва: някой ден ще вляза в политиката, ще правя еди какво си.
Или влизаш и си оставаш там, за да бъдеш развиващ се в рамките на познанието, или другото е неискреност. Съгласен съм напълно, но бих казал тези странични неща, които имам предвид, са документални филми, търсене на варианти, които са близки до журналистика. Тоест едно напасване, ясно, че не можеш да се разпилееш. Това е голяма грешка във всеки занаят. Да, така е, а пък ние, за да дадем възможност на вече големия чук, т.е. едни по-разгърнати новини с новинар, тъй като, както казах, новините са чукът, а не наковалнията, чукът на новинарските телевизии, сега чук.